тази вечер ще поздравя всички научни работници, които работят усърдно, за да спасят целия свят. Ние, българите, сме с уникален, висок дух. От нас може да се научите много. Ние сме устойчив и много здрав народ. И сега очакваме вас, медиците на световно ниво и нашите български. Това е за вас, медици и научни работници. Бъдете здрави!